Здравейте, приятели! Пожелавам ви прекрасни, хармонични, уютни, светли и весели коледни празници, в които наистина да успеете да релаксирате, да се отпуснете в сърцето и да изпитате тази любов, светлина и хармония, която се излъчва отвътре. Снимам тази честитка днес на 19 декември, точно един ден преди последното новолуние за тази година. Утре е не само нова луна, но и първия ден на новата година по древните български традиции. Игнажден, еднажден. Отива си не просто една година, а една епоха. Намираме се пред прага на огромна трансформация. Отива си година, която нумерологично се свежда до числото 9, символизиращо завършването и приключването на житейски цикли, за да направи място за година 2026, която се свежда до числото 1. И то бележи новото начало, свежия старт и вътрешното водачество. Сега е време да изберем кое е това, което вече не ни служи и което можем да освободим, за да направим място за новото, което избираме. Да възнамерим любовта, радостта, хармонията, изобилието на всички нива, благоденствието и споделеността, които желаем да преживеем. Всяка промяна започва отвътре навън. Затова от основно значение е нашият собствен избор. А за тези, които са готови да се присъединят към трансмисията на водачите точно в деня на зимното слънцестоене, не е късно да го направите. Оставам връзка към събитието по-долу. Безкрайни благослови от мен и светли празници! Съвсем доскоро в новата година!